Какви ще бъдат основните теми в новините на BIT в 19:30 часа българско време, ще разберем сега на живо в емисия България. Включваме Ралица Василева, тя е в студиото на BIT в Чикаго. Здравей, какво да очакваме Здравей. в днешната емисия? Здравейте, Дениза и Димитър. Топ темата за нас днес. Първият случай на убит иммигрант на българската граница във връзка с беженската криза. Ще ви предадем последните новини от границата, от София, погледа от Брюксел и също ще ви покажем пътя на иммигрантите от Афганистан до Европа. Инцидента с незаконното преминаване на границата ни припомня отново как България е на кръстопът. В този случай на мигранти от Афганистан до Западна Европа. Ако ние прекарваме хора до Германия по три различни пътища. По вода това струва 7000 долара, с кола или пеша струва 9000, а по въздух за 20 000. Също прекарваме хора до Турция, цената варира между 1500 до 5000 долара. Ще ви покажем как трафикантите прекарват нелегално афганистанци до Европа. А после ще обърнем поглед към Америка и кампанията Cycle for Recycle. Ще ви запознаеме с двама български велосипедисти, които са изминали повече от 8000 км на велосипед, за да стигнат до Чикаго. Репортерът Борислав Борисов се срещна с тях и той е тук с мен в студиото. Боби, какво ги мотивират? Хиляди километри на велосипед. Ами Яна и Слав, както се казват нашите български герои, а, обясниха, че любовта им към нашата планета е достатъчна мотивация те да направят това. Което на мен ми се стори наистина изумително, защото тези хора ще минат а, повече от 700, ой, повече от 60 000 километра за повече от 740 дни. Това не са, нали, принцип, числа, които асоциира с човек на колело, но ето че а, те ще го направят и то не е да е българи. Да, и, и, ти ще ни всъщност си говорил с тях. Да, и... разговаряхме лично и ще видите малко повече подробности в нашата емисия. Добре, това от нас. Дениза и Димитър. Много ви благодарим. Ще проследим пътя на беженеца и пътя на българите, които с колело пазят нашата планета.